Здравейте, днес ще ви представим новия Nissan Juke. Juke е един изключително интересен модел, от чието първо поколение в Европа бяха продадени за около 10 години почти 1 милион автомобила. Втората генерация на този оригинален кросовър, предимно за града, но не само, е на пазара съвсем отскоро. Цените са доста добри, започват около 34 000 лева, 33 800 на базовата цена. Модела, който ние имаме за тест, е с цена малко над 50 000 лева, но той е изключително добре оборудван, с кожен салон и с абсолютно всички нови технологии, които има в този автомобил. Новия Juke се характеризира с още по-атрактивен, с още по-интересен дизайн в сравнение с предходното поколение. Предходното поколение имаше изключително добър прием от огромната част от публиката и не се харесваше на някои хора, които просто не приемат точно този интересен, агресивен стил. Новия Juke е с стандартно поставени LED светлини, предните светлини са характерни с Y-образните тела, които ги характеризират като цяло. Има формата на купе с множество възможности за индивидуализация. 11 интериорни цвята, но с силует, който би могъл да се промени с избора на различните комбинации от цветови решения. С оформянето на страничните прозорци наистина като една спортна кола, с отваряне на задната врата, с скрита дръжка в реално задната колона. Много атрактивен, много оригинално изграден автомобил. Атрактивната визия на модела се допълва от 19-цоловите джанти и се получава една много интересна, много атрактивна хармония. Чисто технически той споделя най-същата платформа с новите Renault Captur и Renault Clio, но има характерния за Nissan технически поглед към детайлите, към пътното поведение и към общо взето подхода към клиента, който използва този автомобил. Това, което прави впечатление вътре в автомобила, на първо място е качеството на материалите, покритие от алкантара върху централния панел, кожен вулан с три спици, много удобен, много функционален, защото автомобил е с страшно много възможности за движение в тежкия трафик, ще говорим специално за тях. Системата ProPilot позволява при натоварено движение да следвате автомобила, който се намира пред вас без практически никакво усилие. Чисто електронно се извършват абсолютно всички движения. Това е една нова степен на възможност за автономно шофиране. Като пътно поведение, колата прави много приятно впечатление, защото в крайна сметка позицията на шофьора е малко по-висока, а шасито има добри характеристики, окачването също, няма онази мекота, която често пъти не дава достатъчно добър комфорт тогава, когато се шофират SUV автомобили от класа B. Конструкцията е подобрена и от гледна точка на лекота, с 23 кг е по-лек автомобил в сравнение с предходното поколение, което има своето значение от гледна точка на консумацията на гориво и от гледна точка на пътното поведение, на лекотата на управление. Новия Juke е само с един двигател, бензинов двигател, еднолитров, трицилиндров, с 117 конски сили, като се предлагат две скоростни кутии,
механична, с която е оборудван нашия автомобил, 6-степенна и нова автоматична скоростна кутия EDC, която е по-удобна за използване в града, за по-динамично шофиране, за по-голяма емоция зад вулана. За предпочитане е ръчната скоростна кутия, предостатъчно с 6 предавки за този малък турбодвигател, който естествено удовлетворява всички екологични изисквания в Европа. Много интересен е звука при високите обороти. Дори си говорихме с колеги, че имаме усещането, че допълнително се добавя през страхотните колони на Бозе, които те или иначе има в обзавеждането на нашия тестови автомобил, защото звука е много спортен, много динамичен от изпускателната система на колата. Джук запазва компактните си размери, в крайна сметка колата е с дължина малко над 4 метра и 20 см. Вътре в салона обаче позицията зад вулана, пък и на останалите кресла, е с по-високо ниво на комфорт. Примерно за моята глава има допълнителен сантиметр, което всъщност съвсем не е малък параметър. По-голямо пространство до тавана. Естествено има и много повече възможности за настройка на седалката, на вулана. За задните седалки пък има над 5 см повече място за пътниците, които се намират на тях, което също е един много важен параметър. И всичко това при положение, че колата наистина запазва 4 метри 20 см с багажен обем от 422 литра. Много добри характеристики за един, в крайна сметка, предимно градски кросовър. Много приятно съм впечатлен от таблото. Естествено, инфоразвлекателната система с нейното управление в дясно над централната конзола е един от задължителните вече елементи. Но самата информация, която се намира зад вулана на таблото, е изключително богата, с възможност за едновременно получаване на графиката и за движение по навигационната система, и за консумацията на гориво, и за активирането на ProPilot системата, за която наистина трябва специално да се говори, защото тя е една забележителна разработка. Като цялата тази информация е синтезирана и е буквално само с леко отместване на погледа човек би могъл да се информира и за разстоянието спрямо предния автомобил, и за предавката, и за температурата навън, абсолютно за всички важни параметри, които го интересуват. Разход на гориво, необходимост от следване на посоката и така нататък. Когато говорим за това, че новия Джук е изключително добре обзаведен, естествено трябва да споменем факта, че можем да се движим в три различни режима, дават различен начин на неговото движение. Става дума за стандартен начин на управление на системите в колата, спортен, при който динамиката е чувствително по-добра, и еко-режим, при който, разбира се, търсим икономичност и по-ниска консумация на гориво. Трябва, разбира се, да споменем важната информация, че разполага с старт-стоп режим, но от изключително значение за тази кола е информацията, че разполага и с камери, които дават 360 градусов поглед около нея. Нещо, което е важно при паркирането в натоварените градове с много хубава визия е оформена тази програма. Въпреки че Джук съвсем не е голям автомобил, не е лимузина, той разполага с много сериозен набор от системи за подпомагане на водача и системи за сигурност, като системи за разпознаване на пешеходци и велосипедисти на пътя, системи за разпознаване на пътните знаци и предупреждение тогава, когато те не се спазват. Също така разполага с спирачен асистент и предупреждение за наличие на автомобил в мъртвата зона, нещо, което до преди няколко години бе приоритет само на най-луксозните лимузини във висшия клас.
Трябва да споменем и възможностите, които колата предоставя при връзка с смартфон, да бъде отключена през него и през него да получават информация за някои важни технически параметри на състоянието и в момента, примерно налягане на гумите или количество гориво в резервуаря. Важни данни, които човек би могъл да провери още преди да седне и да потегли на път своята кола. Благодаря ви за вниманието. Не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Натиснете камбанката, за да получавате нотификации за всички нови клипове, които качваме в него.